И така продължаваме с София на живо, нашата рубрика. В нея ще започнем с нещо положително. Става въпрос за кандидатстването по програма Европа на Столична община. Програма Европа на Столична община е отворена от 5 април до 5 май в 5 часа. Става дума за една програма, в която се финансират проекти за сътрудничество между граждански издружения и местната власт, най-общо казано. И това е една от малкото смислени възможности активни граждани да получат микрофинансиране. Става дума за няколко хиляди лева, не десетки, а няколко хиляди лева, за да реализират идеите си. И така че чрез тая програма е ред на активните наши съграждани от София да покажат, че София може много повече и че всъщност гражданските енергии могат да бъдат поставени в една много по-хубава посока. Тази програма, разбира се, съществува отдавна, но е хубаво да се разпространява информация, защото колкото повече хора знаят за нея, толкова повече кандидатствани и толкова по-количествени проекти ще могат да бъдат реализирани. Общата сума е от 500 000 лева и тя се разпределя на 4 направления по 125 000 лева всяко направление. Така че може да си представите горе-долу колко проекта ще бъдат, 30, 40, 50, зависи от качеството им. Има оси, всичко това нещо може да го намерите на сайта на програма Европа на София. Напишете го в Google, има и адреса, който сега ще изпишем и ще можете да прочетете. Има и секция с въпроси и отговори, така че да си отговорите на всичките въпроси, които ви възникнат. Екипа, който поддържа програмата, е така изключително проактивен, така че до момента мисля, че това е една от така положителните програми на Столична община. Възползвайте се от нея. Продължаваме с всъщност нещо друго, което е малко по-малко, да не кажа много по-негативно. Става дума за обществените поръчки в София. През изминалата седмица започна ремонта на трамвайното трасе на Петицата. Изключително нужен е този и належащ ремонт, но уви отново по подгрешен подход и начин се пристъпва към него. Защото мога да ви попитам всички наши зрители, знаете ли как ще изглежда площада на Македония, между площад Македония и руски паметник, там където минава трамвая, как ще изглежда окончателно? Не го знаем. Точно това е проблема в проектите на Столична община, че всъщност до последно, докато не махнат бариерите, не знаем какво ще се случва на това място. А това е изключително грешен подход и начин, за да се прави публичната среда в един град. За това всъщност всичките тези етапи на изговаряне и на визуализация трябва да се случат много преди. И точно това беше и темата, по която в последното заседание на Общинския съвет имах изказване. Нека го чуем. Уважаеми колеги, уважаема госпожо кмет, така, настоящата точка е, разбира се, за улесняване на паркирането на живущите покрай началото на този ремонт, който е изключително важен и съответно по едно от най-натоварените трансета на трамвая в София. На пръв поглед е безобидна точка и тя трябва да бъде приета, разбира се, но софиянци трябва да чуят и следното. Отговорността за всяка една, повтарям, за всяка една обществена поръчка се носи от кмета на града. Независимо дали този кмет има очите да я носи или е решил да я бъде параван и да се скрие, като делегира прякото решение и подпис към неговия заместник кмет. Тази обществена поръчка олицетворява порочното захранване на обръчите на мафията с български и европейски пари. 2018 година е спечелена от GP Group. Следва скандал с освояване на еврофондове, премиерът Слънце нарежда извеждането на фирмата от проекти с еврофинансиране и ремонта пропада. И както вече е ясно на цяла България, новият любимец на властта в лицето на Делян Пеевски и свързаната с него Водстрой, или както последно се е преименувала, е избрана за нов изпълнител на това трасе. За да ви спестя репликите, да, формално има комисии с представители на различни партии, в които комисия, администрацията, съответния кмет има мнозинство, разбира се. Но най-важното е, че всяко решение на тази комисия за обществени поръчки може да бъде връщано, докато не спечели желаният кандидат. Казвам всичко това, за да бъдат информирани гражданите на София за случващото се, за продължаващото изтичане на обществен ресурс към едни и същи мафиотски обръчи, вълци, свине и други гърбливи животни, които са се впили в парите на софиянци.
Ако имаше кмет в креслото на София, този изключително нужен ремонт не само щеше да е вече приключен, но цялото пространство по трасето от площад Македония щеше да се трансформира качествено, с подземни паркинги, в активен диалог с живущите, така че да нямат притеснения относно евентуални опорочаване на техните жилищни сгради. Една пълна прозрачност в процеса, в технологиите и какво предстои да бъде направено. За качество няма да говоря, разбира се, защото всички знаем, че въпреки заклинанията и всички налагани санкции, винаги виждаме едно и също нещо. Да заложим този път, че поне от кумова страма няма да има много, много такива лоши изпълнения. Това беше. Благодаря ви. И така, ремонта започна. Все още няма почти нищо, което по него да се действа. Той ще продължи една-две години. Нямаме как да знаем, защото, както знаем и от граф Игнатиев, тези времеви периоди никога не се спазват. Но ще следим какво се случва там и максимално ще се опитаме да натиснем общината така, че той да е бърз и качествен. Завършвам София на живо рубриката ни с една информация, едно предложение, което групата на ДБ, на Демократична България в СОС, направи през изминалата седмица. И както виждате на снимката в момента, на която се вижда опашка всъщност от лични лекари, които седят и чакат пред РЗИ за ваксини. И претекста на РЗИ всъщност да чакат тези лични лекари пред сградата е, че всъщност РЗИ няма ресурс да им достави ваксините по кабинетите. Затова предложихме от групата администрацията на Столична община да осигури транспорт, коли и шофьори за доставка на ваксините до кабинетите на личните лекари на територията на Столична община. Тъй като общината разполага с голям брой служебни коли, включително луксозните такива, които са на разположение на кмета и на замкметовете ежедневно. Затова предлагаме Софийска община да предприеме необходимите мерки за изпълнение на предложението ни, като координира с отговорните институции възникналия проблем с доставката на ваксини до личните лекари. Защото с осигуряване на транспорт за превозване на ваксините, лекарите ще бъдат улеснени значително в грижата си за хората и като по този начин ще се преустанови и унизителното положение, в което висококвалифицирани лица да се редят на опашка пред Столичната регионална здравна инспекция, което отнема време, през което всъщност същинската си медицинска дейност не може да бъде извършвана от тези хора и в крайна сметка гражданите са потърпевшите. А ако се предвиди по-добра координация, всички граждани ще могат да разполагат с полагащата им се защита срещу опасния вирус в много по-така подредена обстановка. Така че се надяваме това предложение да бъде възприето и всъщност кмета да предостави мерцедеса си, ако трябва, на РЗИ, така че да транспортира съответно ваксините към кабинетите на личните лекари. Няма да е голяма беда и нито ще е чак такава драма. Да видим какво ще се случи. Това беше всичко за тази седмица България на живо. Ще се видим следващата седмица по същото време. Следете във Facebook страниците на предаването и в личната ми страница и до другата седмица.